Здравейте! Може би вече съм ви станал досаден с поредицата от видеа, в които изследвам, или по-скоро разследвам, качествата на най-масово купуваните и предлагани евтини храни и напитки на българския пазар. Разбира се, тук говорим за некачествени продукти, които за съжаление се предпочитат от все по-обедняващия българин. Сигурно ви прави впечатление и това, че не слагам някакви подложки от видеа, крадени от мрежата или цветни танцуващи субтитри. Мисията ми е да стигна до вас, интелигентните и мислещи хора, готови да променят начина си на хранене и в търсене на възможности за подобряване на здравословното състояние. А защо не и да си осигурят допълнителен доход от предлагането на супер храните и добавките, които използвам аз, моето семейство и много хора по света. Няма как да се затворя очите пред всички тези нехрани, които тровят нас и децата ни. Приел съм го за мисия в живота, защото ако правиш добро, доброто се връща. И може би вече се досещате каква е темата на това видео. Любимите плодови напитки, които търговците обично слагат по ниските щандове на една детска ръка разстояние. Те са като книжки, малки, шарени, така изкушаващи, изрисувани с сладки животинки и познати анимационни герои. Как да откажеш на детската фантазия? А какво се крие в тях? Едва ли някой се зачита в ситния текст, наврян някъде в описанието. Тук пред мен в тези красиви малки цветни опаковки, пълни с изкусителна и неустоима плодова течност, е скрита тайната на производствените и търговски трикове. Вкарвате малката пластмасова сламка и сякаш сладкодумен разказвач отваря пещерата с съкровища, за да развихри детското въображение. А какво има в пещерата? И да прочетете приказката до края, едва ли ще разберете, защото тайната е скрита между редовете. А смисълът е в думичката плодов концентрат. Къде са плодовете в така наречената плодова напитка? Знаете ли, докато се подготвях материала, попаднах на много интересни проучвания и изследвания по темата, които няма как да не споделя с вас. Към заводите за плодови напитки от различни фабрики и индустрии от цял свят потеглят концентрати от сокове или остатъчни продукти от производството на сладка, екстракти, пюрета, напитки и други, свързани с обработката на плодовете. Обикновено те се дехидратират на висока температура, при което губят 70-80% от полезните си свойства и витамини. Пресоват се и се пастеризират. Така получената мумия или концентрат намалява обема и теглото си 6 пъти. Че кой иска да плаща за транспорт на вода на хиляди километри при това? Следва да попаднат в фабриката за плодови напитки, където се варят, киснат, смилат, за да се извлече от тях евентуално остатъкът от плодово съдържание. Това се отнася за повечето цитрусови плодове, които се отглеждат в екзотични страни, далеч от тук. За портокалите, например, един от най-използваните продукти, нещата стоят така. След като реколтата се прибере, тя отива в фабриките, където започва производството на сок. Махат се корите, белят се, за да не горчат и се изтискват, след което сокът се дехидратира и пастеризира на 95 градуса температура. Следва вакуумиране в барели поне година срок на годност, като всичко е за сметка на вкусовите и ароматни качества на портокала. А как се възстановяват те? Разбира се, с изкуствено създадени овкусители, отцветители, ароматизатори, добавя се захар или подсладители, като фруктозен сироп. Той доказано е по-вреден от захарта, но пък е за предпочитане. А искате ли да надникнем в изписаното съдържание на тези наглед толкова шарени и неустоими детски изкушения? 300 мл ябълка и маракуя с минимум 50% съдържание на сок от концентрати. Захар 22 грама, което е супена лъжица с връх и за капак пояснение, че затварящият механизъм не е подходящ за деца под 4 години заради опасност от поглъщане на пластмасовата капачка и задушаване.
Ябълково-ягодова напитка, пастеризирана, съдържа захар и подсладители, състав вода, ябълков сок от концентриран сок 9%, ягодов сок от концентриран сок 1%, лимонена киселина, аромат, подсладител, сукралоза. Сукралозата е синтетична захар, която не се разпознава от тялото. Освен това, лабораторни изследвания показват, че при разграждането си тя произвежда съединение, разрушаващо ДНК. Това съединение е сукралоза 6-ацетат и може да предизвика повишена чревна пропускливост. И това е сокче за деца с картинка на Пес Патрул. Тук може би си задавате въпросът, който си задавам и аз. Тези хора деца нямат ли? Евтини, некачествени, с съмнително съдържание на плодов сок от концентрат, натъпкани с захар и изкуствени вкусители, посладители. Всичко друго, но не и това, за което се представя. Общо взето са такива характеристиките на всички тези евтини плодови напитки. На пазара съществуват и качествени такива. Затова е необходимо наистина да гледаме цената и да четем съдържанието. А може ли да избавим тялото си от всички тези неестествени за организма ни храни? Да, можем. Както обичам да казвам, решение, разбира се, има и то е много просто. Ако наистина ви е грижа за здравето, за вашето и на децата ви, вместо евтини сокове, вземете плодове. Една сокоизтисквачка, механична или ръчна, според възможностите ви. Цедете пресни плодове, в пъти по-полезно, евтино и здравословно. А ако искате и да е интересно за децата, налепете чашката с приказни герои, анимационни герои или няма значение с някакви лепенки. Разкажете им приказка и ги включете в приготвянето на любимата напитка. Ето, сега ще ви покажа как се дават на деца по-различни на вкус витамини, добавки или супер храни. Това е прясно изцеден портокалов сок. В него изсипваме съдържанието на капсула зелена енергия. Примерно. Зелената енергия на Aquasource е напълно натурален имуномодулант. Забележете, не е стимулатор, а модулант. И това го може само природата, с състав идентичен с първоизточника. Два вида водорасли, кламарската алфа, хавайска спирулина и органична люцерна или така наречената алфа-алфа. Тоест храна на храните. Разбъркваме добре и поднасяме на детето чашата с пауер енергията на костенурките нинджа или с вълшебната отвара на Шрек. Оставете въображението си да полети и да се върне в детството, там, където мечтите никога не спят. А има ли човек, който не иска да е здрав и богат? Благодаря на всички, които ме потърсиха за съвет. Благодаря и на тези, които все още не са, защото аз съм тук и заради вас. Пишете ми на лично или ми се обадете, ще се радвам да съм полезен. Бъдете здрави и благословени!